О, здравейте, приятели! Намирам се отново в Ямбол при приемната майка, на която отнеха детето, което тя гледа от 10-дневна възраст. В този казус, знаете, че Български юридически комитет и Политическа партия по родина се заехме до връщането на детето. Защото считаме, че това дете трябва да бъде отгледано от Донка Иванова, която има доста силна емоционална връзка с него. И същото дете е предадено за осиновяване на някакво си семейство от Котел, за което за мен няма абсолютно никакво съмнение, че става въпрос за едно междинно семейство и детето просто ще бъде изведено извън България. И по този начин ще бъде заобиколен закона за осиновяване на български деца от чужденци. И ще бъде, като бъде осиновено от български граждани, то ще бъде изведено извън страната, където ще бъде предадено за осиновяване. За нас няма абсолютно никакво съмнение, че това е целта на въпросното осиновяване, тъй като те са отказали на госпожа Донка Иванова да го осинови, въпреки че тя го гледа от повече от 2 години. Днес детенцето има рожден ден. Виждате, събрали сме се. Тук бях поканен от госпожа Донка Иванова на рождения ден, но виждате, че детето липсва. Детето го няма, а бебешката кошара е празна. Бебешката кошара е празна, което е доста тъжен факт. Сега само една дума да кажа, че този казус беше публикуван във всички групи на стратегията на детето, във всички градове, където беше хората, администраторите го публикуваха. Единствено в националната група беше отказано да бъде публикуван този казус с обяснението, че трябва да проверят информацията с социалните, което мен ме навява на мисълта, че какви са тези борци срещу стратегията за детето, които застават на страната на социалните. Сега. Това е госпожа Донка Иванова. Нека тя сама да ви разкаже какво се случи последните 25 дена, откакто не сме се виждали. Здравейте! Днеска е един ден, в който щяхме да отпразнуваме заедно с мъничката ми Бебка, нейният рожден ден, навършването на 2 годинки. С голямо съжаление трябва да ви съобщя, че не знае все още къде се намира детето, което ми беше отнето с 5 патрулки в деня, в който се водеше делото в съда за кандидатстването ми и допускане на пълно осиновяване от мене. Така като съм приоритетно, имам право пред всички останали родители като кандидат-осиновител. За грижите, които съм полагала за малката Живка от 10 дни до почти навършването и на 2 годинки. Детето ми липсва. Непрестанно мисля за нея, притеснявам се, как се чувства, дали не плаче. Освен това, от социалните, вместо да дадат някаква информация, вместо да се свържат с мене и да попитат детето от какво има нужда, как се е хранило, какво обича, какви са неговите навици, ми се обаждат и господин Димитър Йовчев, който е от ОЕПГ, ми предлага да съм отидела до при него в офиса там, за да подпиша доклада, последния доклад, който трябва да разгледаме. И му отговарям, какъв ще е този доклад, като при мен де-факто няма дете. Вие ме го взехте все едно, че аз съм най-големия престъпник на света. С какво бях заслужила да дойдете с 5 патрулки? Само една секунда да кажа, че има изготвен доклад, протокол за проверка на социалните служители при приемната майка от 4 март, който е национален празник. Който е също документ с невярно съдържание, за което също от нашата организация Български юридически комитет и Политическа партия Родина ще подадем сигнал до районна прокуратура за ново извършено престъпление с документно престъпление. Освен това ще ви помоля да ни разкажете какви
полиция, доколкото знам, полицията ме притеснява и се съмнява ти, че това притеснение има връзка с роднински връзки между въпросния регионален районен инспектор жена, която работи в социално подпомагане. Да, да. Бихте ми казали. Социалният работник, който отговаря за детето, госпожа Красимира Чарелова, нейният съпруг е полицай. Значи постоянно ме притеснява кварталния на Бенковски, на квартал Бенковски, и ми казва, че трябва да отида при него за някакво писмо, което било се припращало насам натам, да ми зададе някои въпроси, на които аз да отговоря и да се подпиша. Отговарям му, че няма да отида и няма да подпиша нищо, тъй като в момента се водят дела. Той ми казва, че щял да ми прати призовка. Ами ако иска 10 призовки да ми изпрати, в край на краищата не съм извършила нищо престъпно. Целта на това привикване е да бъде принудена госпожа Донка Иванова да подпише анекс към договора, който е с община Ямбол, което тя предоставя приемна грижа. В случая това е абсолютно незаконно, тъй като вече има връчена заповед от регионалната инспекция, регионалната дирекция по социално подпомагане, с който се прекратяват нейните правомощия като приемен родител на въпросното дете, което в момента е вече оспорена пред административен съд Ямбол и очакваме насрочване на дело, което със сигурност ще бъде обявена незаконосъобразност, и съм абсолютно убеден, че един обективен съдебен състав би отменил напълно като административен акт. Но в случая те се опитват да я накарат да подпише, че тя се съгласява да прекрати приемната си грижа, което е абсолютно незаконно, тъй като това нещо се случва точно под административен ред със заповед. Бих искала също да възползва се от нейната неопитност, от нейната неосведоменост. Бих искала да допълня, че имам сертификат за издаден професионален приемен родител и ще оспорвам до последно моите права като приемен родител, който е достатъчно кадърен, достатъчно подходящ, за да дава тая грижа, и няма да позволя да ми бъде отнет този сертификат. В края на краищата няма само в Ямбол бебета оставени за осиновяване, има в цялата държава. Аз мога да съм полезна на тези хора. Те не хора могат да ви отнемат сертификата. Няма как да не, казват, че ще ми зачеркнат от списъците за професионални приемни родители. Категорични са и са го правили. Казаха ми го. Ние сме го правили и пак ще го направим. Това лично ми го каза госпожа Гергана Кръстева. Същото ми го казаха и от закрила на детето. В началото мислех, че от страна на закрила на детето ще имам някаква подкрепа, след като им дадах информация, че от началото, когато детето беше на 8 месеца, изявих желание за неговото осиновяване при условие, че бащата също се откаже от детенство, и казах, че ще осиновя това дете, защото се създава много силна емоционална връзка. Те ми казаха, не, няма да подадеш. Защо ми си информирала госпожа Гергана Кръстева? И аз им казвам, аз я информирам нееднократно, но тя ми казва да не си го казала това пред закрилата. Очаквах някаква подкрепа от тяхна страна, а в същото време не намерих никаква подкрепа, напротив. Получи се обратния резултат. В случая имаме две заявления, които е подала госпожата за вписване в регистъра на осиновителя. Първото заявление, което е подадено април месец, не е заведено въобще и на 12 април, не е заведено въобще в социално подпомагане и не е разгледано, тъй като тя не е получила отговор като отказ или нищо. Но след това, в чак юли месец, се принуждава да пише второ заявление, което вече е било одобрено и в края на юли, в началото на август, тя е вписана в регистъра. Това е направено с цел точно тя да не бъде вписана в регистъра по време на делото, за осиновяването, което социално подпомагане е направило предложение за осиновяване на същото дете от съвсем друго семейство от Котел, което няма абсолютно нищо общо с това дете, няма никаква емоционална връзка и което е в разрез с интересите на детето. В случая госпожа Донка е желаяла да осинови това дете още преди да бъде
направено това предложение до съда от от регионалната дирекция по социално подпомагане и точно с тази цел те не са завели и не са разгледали молба, заявлението и от април месец. Точно за това за със... Точно за това, да. Обаче те ме накараха да попълня декларация заявление за осиновяване само на детето Живка Златева Иванова, като по този начин първо на 12 април, когато попълвах тази декларация, тъй като аз им казах, че няма да подпиша, предлагаха ми да подпиша отказ от осиновяването. И аз им казах, не, няма да подпиша. Не, говорим за заявлението. Да, заявлението. Да, заявлението на 12. За регистъра говорим. Да, за регистъра. Те след един, той е за кандидат осиновяване. За регистъра, защото вие без да се вписана в регистър, те не да, могат да за вкарат в професионалите. Те ми спряха още когато се появи това семейство от ромски происход, още когато на първата среща заведе детето в регионална дирекция, при следващото идване на другия ден дойдоха на посещение тук в дома ми и ми казаха, че ми спират моето вписване в регистъра. И ги попитах, защо госпожа ми спирате? Защото се намери осиновител семейство двойка, която да осинови детето. Добре, аз също нали съм кандидат осиновител, защо не ме вписвате? Ей, то става, казва бързо. Ако се наложиш и да впишем. Да, но те писаха, че аз кандидатствам само за това детенци и докато аз ни подадах втора молба заявление, че кандидатствам за дете от 3 до 5 години момиченци, те ни ме вписаха, ни направиха проучвани, ни извикаха поръчителките ми, които също могат да се появят. Регистрата и да... е за всички осиновители, да, не е за осиновяване, да, на определено дете. Когато подадете заявление за да бъдете осиновител, те са задължени да запишат в регистъра за осиновители. Там не пише в регистъра за кое дете ще осиновявате. Да. Просто вие сте кандидат осиновител. Те не са го направили това нещо? Те не го направиха с умишлената цел да не могат да кандидатствам за детето Живка Златева Иванова. Не, за да могат да си прокарат процедурата с това. Точно това казвам. Да, да, това казах. Точно. Само че с други думи. Да, да. Да. Ами, освен това, се опитаха от общината да със задна дата да ми връчат някакво писмо, за което аз категорично отказах. И както ви казах, под въздействие на това вече, госпожа Красимира Черелова, която има съпруга и е полицай, явно под въздействие, негово въздействие, кварталния на Бенковски, постоянно ме търси. За което не виждам за какво да ми търси. Аз писмото няма да го взема, докато не мини административното дело, което сме завели. Сега, аз съм неопитна, наистина никога не съм се явявала пред... Виждате, че има репресия спрямо майката, спрямо приемната майка, която явно искат с силови и с заплашване да накарат да се откаже. Това е един вид заплаха, да те викат постоянно в полицията и да ти пращат призовки, да ти звънят. Разбира се, полицията е институция, която трябва да занимава с престъпници, а не с приемни майки. Разбира се, че една възрастна жена, която живее спокойно като мирен гражданин толкова години, ако би, когато бъде повикана в полицията, това е един вид заплаха спрямо нея. И сега искам да уточним. Днеска бяхме на среща с новия директор на социално подпомагане, регионалната дирекция социално подпомагане, с който, доколкото си измиват ръцете, с едва ли не с съда. Но тук трябва да уточним няколко неща. Че разбира се, че съда е органа, който ще реши дали това дете ще бъде осиновено от това семейство, или ще бъде осиновено от неговата биологична баба, или от приемната майка, която го е гледала повече от 2 години. Нарушенията в случая е, че според семейния кодекс, приемна майка, която е гледала детето в семейството си повече от една година, е винаги с преимущество пред тези, които са вписани в регистъра и търсят дете със същите антропометрични мерки, примерно. Да кажем, възраст, пол и така нататък. Те са нарушили това нещо, също не са уведомили биологичния родител за делото, не е бил призован пред делото и решението на първоинстанционния съд, на Ямболския окръжен съд, с което е допуснато основание на другото семейство, не е връчено също на биологичния родител, което е абсолютно нарушение и е основание за унищожаемост
на въпросното решение и за неговото обявяване за недействително. В настоящия случай имаме и още доста други нарушения, според които апелативният съд в Бургас се надяваме да разгледа жалбата, подадена от биологичната баба, която е средна с нас и тук, която помага за отглеждането на детето на приемната майка. И се надяваме да апелативен съд Бургас да приеме, че бабата е всъщност наистина е заинтересована страна и има право на обжалване. Всъщност тя е и особен представител на нейния син, който е биологичен родител на въпросното дете и сме приложили пълномощно за това към делото и се надяваме някои обективни и принципни апелативни съдии да решат правилно това дело, след като се виждат толкова закононарушения, които са изцяло в ущърб на интересите на детето. От другото дело, което се водим е пред административен съд Ямбол за оспорване на законосъобразността на заповедта за прекратяване на приемната грижа от Донка Иванова към детенцето Живка. Ние вярваме, че това е не само, че е недействително това решение, но и имаме и основания за обявяване на неговата нищожност. Тъй като закононарушенията на материалния и на процесуалния закон са изключително тежки и имаме противоречия с целта на закона. Където и целта на закона е винаги в интерес на детето. Когато е нарушена тази цел на закона, имаме абсолютна недействителност или нищожност на административния акт. Това, което искам да ви кажа е, че дете, днеска разговаряхме с така наречената усиновителка, която изяви многократно нежеланието си, каза да отказа си да усинови това дете. Това го направи пред нас, всички го чухме, че тя каза, че се отказва, че нито ти ще го вземеш, нито аз ще го взема, никой няма да го вземе това дете. Което на мен навява на мисълта, че няма никаква емоционална връзка между въпросната жена и това дете, тъй като тя с лека ръка и така го прехвърля. Но нека и Донка да ви разкаже малко и за отношенията и с детето и как са преминали тези 2 години, докато тя го е гледала. Мъничката душица я почувствах толкова близка още в мига, в който в родилния дом на Стара Загора я взех в прегръдките си с разрешението на акушерката, която я повиваше и очаквахме, нали, да си тръгнем. Толкова силна връзка се получи от първото гушкане, че разбрах, че това дете ще бъде и ще стане нещо много повече за мене, отколкото това да съм и приемен родител. Оттам нататък се занизаха дни и нощи на безпокойство, дали ще мога аз да я обгрижвам, дали тя ще се привържи към мене, за което няма и съмнение. С много любов и грижа съм я обгръщала, извеждала на разходки, полагала съм грижа, когато на 2 пъти вдигна температура почти 40 градуса при изкарването на първото зъбче и следващото прикътника. Тя по принцип е много здраво дете, има имунитет, за което вярвам и аз съм допринесла, тъй като по принцип, зимно време я гледах на 17-18 градуса, добре облечена и с това се изгради много добър имунитет с разходките сутрин, когато в зимно време аз се извеждах винаги да купувам и прясно мляко за нея и то от хора, производители, не от магазина, от кутии и така нататък. Но те хората, просто тук целият квартал Бенковски, да, са се нещо, очудвали. Да, смешно, искам да кажа, че аз също направих също проучване в квартал Бенковски и всички живущи тук, които познават Донка, използват само суперлативи, когато стане въпрос за начина, който тя отглежда въпросното детенце Живка. Да.
Тя се привърза също и към моя бивш съпруг, с който я отгледахме една година, до навършването на една годинка. Много е привързана и към сина ми, който също всяка вечер идва при нея, гледа я, когато аз излизам да пазарявам. Движим се заедно, излизаме на разходка с моя съпруг, сме я водили в парка. Така че детето стана неразделна част от нашето семейство. За което аз ви задавам, мили хора, въпроса. Как прецениха социалните и закрила на детето, че аз съм представлявам риск за живота на детето и дойдоха в деня, когато имахме дело за осиновяване, дойдоха пред блока и го прибряха буквално с 5 полицейски коли. Тъй където трябва да ходят и да прибират престъпниците, не ходят по този начин, а дойдоха и отнеха едно дете, което живя безгрижно, растейки здраво, нахранено от мене, която те определиха като подходяща негова приемна майка, професионална майка. И никога до сега, до вземането, не съм имала никакви забележки от тяхна страна, нищо лошо не бяха казали и изведнъж се оказа, че аз съм лоша, защото искам да осиновя това детенце. Просто... Искам да направя само един паралел между това, което се казва, начин на отнемането на детето и тези клипове, които сме гледали всички на отнемане на деца в Румъния, в Италия, в Швеция, в Норвегия от Барневерн. По същата картинка, която сме гледали там, тази сърцераздирателна картина, се случва и тук. 5 патрулки са идвали, се едно идват да вызовават терористи. Ами, какво мога да кажа? Това, което искам да направя, е вие като хора на нашето общество, дайте своя глас и нека бъдете чути и да кажем не на стратегията за детето, защото ще има много разплакани майки, не само приемни професионални майки, които се грижат за деца. Те вече има доста. Но ще има много. Това е стратегия, която няма да има милост. Ще бъдат отнемани деца по анонимни сигнали. И това ще е най-лошото за нашите деца, защото ще бъдат препращани в държави като Норвегия, в гей двойки. Двойки еднополови. Да. За мен просто беше невероятно как можаха по този начин да подходят закрила на детето. Та нали те са органа и закрилата на детето? Нали те казват всичко в името на детето? Къде видяха лошото за детето в моето семейство? Къде видяха риска за неговото развитие? Просто е немислимо така да продължават нещата и дано вие, мили хора, застанете до мене и ме подкрепите, защото аз обичам това дете. Но дайте да погледнем от другата страна. Те ми казаха, тя не е от твоя ген. Нека да се отива там при нейния ген. Защо, хора? Та нали всички деца по света са еднакви? Има ли цветнокожи? Има ли други? Всички сме еднакви. Аз обичам моя първороден син, който е на 39 години и заради него аз се намирам днес в България, но обичам и това дете, което съм взела на 10 дни и за което се грижа. И съм сигурна, че и то ме обича и ме търси. Така че, моля ви, подкрепете ме в тая тежка и трудна борба и дай Боже следващия момент да я видите до нас, да се радваме и тя да ме прегръща и аз да се радвам на нейното присъствие. Това, което аз искам да кажа е, че нещата се преместват на няколко фронта. Административен съд Ямбо, който обжалваме заповедта за прекратяване на приемната грижа, пред апелативен съд Бургас, където имаме заведена жалба от биологичната баба, оспорване на осиновяването на това семейство, което за нас е непознато и за което аз преди малко ви казах, че днес пред... И пред нас многократно заяви, че те се отказват от това дете. И нямало не само не го искали те, обаче и тя нямало да го вземе. Това е абсолютно никаква емоционална връзка, защото тук става въпрос едно за 5 кг картофи, които се раздават и които едва ли не няма да допусне да попаднат в ръцете на госпожата.
Освен това, другите неща, които също ще държим в течение, са сигналите, които сме подали до районна прокуратура за извършени документните престъпления от должностни лица към регионалната дирекция социално подпомагане и отдел по закрила на детето към Ямбол. Според нас е извършено престъпление срещу документно престъпление. Част от тези престъпления са тежки, съгласно допълнителните разпоредби на наказателния кодекс, и ще следим развитието на тези сигнали. При отказ да бъде образувано досъдебно производство, ще бъдат обжалвани до, включително и до главния прокурор, за упражняване на надзор законност от служителите на районна прокуратура Ямбол, ако те не си изпълнят задълженията и да разследват тези извършени според нас престъпления. Очакваме насрочване на делото пред апелативен съд, където биологичната баба е не само представител на себе си като биологична баба, и тя е особен представител на нейния син, който е родител, биологичен родител на въпросното дете. И се надяваме по този начин съдът да не допусне осиновяване от въпросното дете и по този начин да парираме за обикалянето на закона, което са извършили служителите на социално подпомагане, като не са и дали преимущество, въпреки че тя е упражнява повече от една година приемна грижа спрямо това дете. И според закона тя има преимуществено право на отглеждане на това дете, тъй като тя в нейното семейство го отглежда повече от една година. Така гласи закона, но те го заобикалят този закон, издават заповед едва ли не, че жената се укривала от социалните, че не им са оказвала съдействие, което е абсолютна лъжа. Аз не знам как може да се укрива тази жена с такова малко бебе, сигурно ще спи на улицата, не? Ще се скри в някой колиба с него да спи, което е абсолютно смешно. Смешно е, защото всички хора от квартала я познават много добре и знаят какъв човек е тя. Не, те са се притеснявали да ни го изведа извън чужбина, са ги чули тук съседки. Това е абсолютно смехория, защото няма как да си... Само да ни извела извън България, да я извела в чужбина. Задайте си въпроса. Това е смешно, никой не може да правя. Те са ми гласували доверие, аз съм достатъчно разумен човек. Предния ден им казах по телефона, че детето има летен вирус и че аз се подготвям документите за делото. Им казах, разумен човек съм, не се притеснявайте, детето е живо и здраво и ще ви го покажа утре. Те постоянно това са мислили. Кой разумен човек ще изведе едно дете навънка? Аз да не съм на 10 години и в края на краищата те са органа, който на мен ме е дал сертификат за професионален приемен родител. Значи те си противоречат. Това са абсолютни глупости. Те много добре знаят, че ви няма да имам никакво намерение да изнасяте детето в чужбина. Най-много тези новите установители те да го изведат в чужбина, за което нас няма никакво съмнение. Това е, може би, просто се използват с някакви заучени фрази на уста, само и само да се оправдаят незаконните действия. Но това е абсолютно съм убеден, че дори те не го мислят. Няма как да го мислят, защото един разумен човек не би го мислял. Как ще се оставите всичко тук, ще кажете, че сте милионерка, да учите, че... Абсурдно е да нито сте на 20 години, че да се местите, че да търсите нова работа и развитие в чужда държава, и то с дете, което едва ли не, което са ти отвлякли. Което е смешно. Смешно е и да се отнемат деца на такива жени с 5 патрулки, при положение, че знаем, че всички престъпници са на свобода. Няма нито един осъден политик, няма престъпност, душия се шири в България, битова престъпност, циганска престъпност, престъпност на белите екички, организирана престъпност. Никой не се интересува от тези смущаващи обстоятелства. Въпреки, но за сметка на това, те идват 5 патрулки и срещу кой? Срещу кой? Срещу мене. Срещу кой? Което е смешно. Смешно е. Ние плащаме данъци от нашите данъци. Ние работим, печелим и нашите данъци отиват, за да могат те да репресират госпожа Донка Иванова и да изземат детето. А нашите деца и нашите жени са подложени на престъпност, ние се притесняваме да ги пустим вечер късно сами. В същото време те се организират и правят специализирана полицейска акция на госпожа Донка Иванова. Смешно е цялата тази ситуация, ние ще се борим до край и няма да допуснем това неморално действие да се извърши до край и няма да позволим
да бъде заобиколен закона, тъй като закона е красноречив, че след като приеме родител е гледал детето повече от една година, той има преимуществено право да го осинови. Но вижте как са действали те. Тя подава заявление за вписване в регистра, защото един осиновител никога не може да осинови дете при пълно осиновяване, без да бъде вписан в националния регистър за осиновители, за пълно осиновяване. Те въобще не са завели това заявление, въобще не са отказали, въобще не са отговорили с целта да не бъде вписана тя, когато те смятат да го дадат за осиновяване на това дете, на това семейство. И чак след колко месеца е се принудила да пусне второ заявление, и то което е друго дете, от 3 години, защото да, иначе няма да ме впишат. Няма значение. Писан, че не може, няма такова понятие за това или за такова дете. Ти отиваш и се регистрираш като родител, който иска да пълно да основи дете. Никой не пише за това или за това. Щом си изявила желание, за това? Щом сте изкарали курса? Щом имате сертификат, те са длъжни да впишат в този регистър. Има си законови основания, които те нямат право да... Тук не говорим за целесъобразност. Нямат право на целесъобразност, след като за семейния кодекс и закона за закрила на детето се прилага само по законосъобразност, не по целесъобразност. Господин Изамов, искам да допълня нещо. В момента, в който аз отидах в закрила на детето, след като виждах, че не ме вписват в регистъра все още, а времето минава и до 12 юли трябва да съм вписана, е 28 юни и аз не съм вписана все още. И през това време... В момента вече сте вписана. Да? По това време течеше пък процедурата за осиновяване с другото семейство и бързаха в рамките на 15 дни да минат трите срещи и плана за извеждане на детето от моето семейство. И след като отидах аз и им казах, добър ден, аз искам да подам ново заявление от 3 за вписване в регистъра по осиновяване от 3 до 5 годинки. Госпожа Красимира Чарелова ми отговори така, о, значи ти искаш да дадеш шанс на едно дете. Искам да я попитам, шанса на това дете другото, след като казваха, че аз съм никъдърна да осиновя живито, как тя видя шанс за моето дете не мога, като професионален приемен, да дам шанс, а за другото дете давам шанс. За моето дете аз бях бедна и без жилище и възрастна, а за другото дете как веднага станах и богата, и млада, и освен това ми да зададаха въпроса, ами ако дойде детенци, бебенци, да ти дадем ли детенци, ще продължиш ли приемната грижа? Как изведнъж прецениха тези хора и тези господа сложени там за закрила на детето, че аз съм кадърна да се грижа за ново беби и да осиновя едно 3-годишно, а за живито не съм. Не съм подходяща. За нищо. Тук не говорим за подходящото си това. Те са нарушили закона. Те са били длъжни, според закона, да го предложат на вас. След като те са имали толкова дълго време договор с вас за предоставяне на приемна грижа, те вече един път са преценили, че ви сте годна за приемен родител и за родител като цяло. Не могат въз основа на това, че те били дошли един ден тук и били чукнали на вратата и нямало никой, да преценят, че вие вече нямате родителски капацитет. Това е абсурдно. Тук говорим за абсолютно погазване и заобикаляне на закона. Нарушенията са направени от регионалната дирекция по социално подпомагане и от отдела по закрила на детето тук в Ямбол, като е направено предложение за пред съда, за друго семейство, въпреки не, че тя е полагала грижи повече от една година. И основното нещо, което е най-голямото нарушение, че тя е подала документи за вписване в регистъра за осиновители, за пълно осиновяване, и те дори не са разгледали молбата им. След като имаме срокове според административно-процесуалния кодекс, които са въпросния административен орган, следва да излезе с решение. Следва да излезе с решение и в момента в комбинация с всички останали обстоятелства, тук говорим за една абсолютно умишлена дейност, извършена от тези социални... Пътеята ба. И затова те са го направили по този начин. За нас няма абсолютно никакво съмнение, става въпрос за пари.
че става въпрос за опит за изнасяне на това дете в чужбина и за заобикаляне на процедурите за установяване на дете от чужденец и погазване на закона и за обикалянето му, за като се прескачат правата на Донка Иванова да го установи преимуществено, както и правото и да бъде вписана в регистъра, при положение, че отговаря на изискванията. Тя е била принудена да подаде второ заявление. Това целта е била по време на делото за установяване, тя да не е била вписана в регистъра. Тоест, те са направили нарушения с цел това нещо да се случи. Тук може да говорим и за престъпление. Ако успеем да докажем тази цел, тук говорим за тежко престъпление и ние ще подадем сигнал и до прокуратурата. Тук се вече става въпрос за окръжна прокуратура Ямбол, тъй като престъплението е съвсем друг характер. Мисля, че... Ще кажем, то всичко, което трябваше да се каже, беше казано. При положение, че в деня, когато те ми казаха, че детето трябва да бъде качено в регистъра и да се предложи, нали, за виждания от кандидат-осиновители, аз занесах всички негови документи и всички мои документи бяха заедно готови и съм ги подала. На 12-ти пуснаха нея в регистъра, мене на 15-ти, да. Защото нея я пуснаха в петък, а мене в понеделник. Което мен ма пуснаха за кандидат-осиновителски курсови, които те предварително можеха да ми ги кажат, че мога да ги изкарам предварително. Но те постоянно казваха, че няма да я осиновиш ти. Е, оттам какво повече да говорим? И днеска бяхме при директора по, на регионалната дирекция по социално подпомагане, който явно си измива ръце и казва, съда бил виновен, съда трябва да реши. Само че нещата не идват от съда. Това предложение и определението на, това, на тези, на тези осиновители е дошло от социално подпомагане Ямбол и отдела по закрила на детето. Да. Регионална дирекция. Да, да, социално подпомагане. Да. Регионална дирекция по социално подпомагане. Да. И са преопределили съвсем друго семейство за осиновител. След което въз основа на това решение, тяхно решение, другото семейство осиновители са подали молба в съда и са включили това, този доклад от социално подпомагане, в който те са били определени като най-подходящи осиновители. Тоест проблемите не идват от съда. Всичко, което е в съда, си е законно. Съда решава по закон. Ние не можем да виним съдята, че е решил по един начин. Тук говорим за абсолютни нарушения от рода на неуведомяване на биологичния родител. Като до последно дори са страхували и са го казвали на глас, че се страхуват биологичният родител да не се яви в съда, защото той може да оспори осиновяването. Но в случая те дори не са го призовали. Той не е бил част от лицата, които са заинтересовани по делото, които трябва да бъдат в един отделен списък приложения към делото, но този човек не е бил призован. Следователно, дори и това решение да влезе в сила, ние ще искаме неговото възобновяване и обявяването на незаконосъобразността му и започване делото от самото начало. Където ние родителя ще може да се яви и да успори осиновяването от това семейство. Това е което исках да ви кажа, приятели. Ще ви държим в течение за този казус. Смятаме да го довършим до край. Надявам се да ни подкрепите, да подкрепите Донка, да подкрепите децата. Защото има хора, които само се правят, че подкрепят нещо, обаче явно имат някакви интереси. Децата. Децата, защото те са бъдещето на нашата държава, те ще градят утрешните закони. Никак цяло няма полза от цялата тази работа, тъй че ние го правим само за децата. Ние го правим, ние го правим безвъзмездно, до сега никога не сме ви искали, нито от някога сме искали нещо. Така че тук става въпрос единствено за децата. Много благодаря. Да. Много добър, за нас, благодаря, за нас че е се намират удовлетворението да хора, успеем. Които да подкрепят, нали, да дадат своята подкрепа и да застанат до нас, защото в такъв момент разбираш кой ти е приятел и кой не. Така че благодаря на всички приятели и приятелки, които застанаха до мен. Благодаря на вас, че просто полагате толкова много грижи от времето си, от работата си да отделите за нас и за което ще съм ви безкрайна цял живот. Дай Боже да се случат неща. Да живее България и ще ви държим в течение.